Добър вечер и честита Коледа! Вие сте с новините на канал 3. Аз съм Яна Мойсеева. Нека видим акцентите в емисията. Отбелязваме най-светлия християнски празник – Рождество Христово. На Коледа премиерът в оставка Бойко Борисов беше удостоен със званието почетен гражданин на Хитрино. Трагедия помрачи Рождество. Руски военен самолет се разби в Черно море. Няма оцелели. На 25 декември отбелязваме Рождество Христово. Коледа е сред най-тачените християнски празници. Той е продължение на Бъдни вечер. На него вярващите честват рождението на Исус Христос. Днес Дева ражда свръх съществуващи. Според Евангелието Христос се ражда в пещера в град Витлеем, провинция Юдея. В този момент в небето пламва необикновена светлина и ангел възвестява, че на света е дошъл Спасителя. Витлеемските пастири са първите хора, които се покланят на Божия син. Наименованието Коледа идва от римските празници календи, посветени на зимното слънце стоене. На Рождество всички ходят на църква. В храмовете се отслужват тържествени литургии за здраве и благоденствие. Прави се традиционното общоселско коро. По традиция в нашата страна Коледа се празнува 3 дни. На Рождество Христово свършват постите и обядът е блажен и много богат. Основните ястия през този и следващите дни са приготвени със свинско месо. Трапезата не се вдига цял ден. Именици днес са Христо, Христина, Емил, Младен, Радослав, Радослава, Радостин и Радостина. Преди векове. Тържествена света литургия за Рождество отслужи българският патриарх Неофит в храм паметника Александър Невски в София. Негово светейшество призова за мир, любов и разбирателство и пожела благоденствие. Тази година хиляди православни християни се стекоха в храма да чуят словата на патриарха и да запалят свещички за здраве и благоденствие на близките си. Нека като витлеемските ясли, така и ние станем приемници на благодата Господня, заедно да празнуваме в мир, любов и разбирателство, да има навсякъде около нас и в нас мир, радост, благоденствие и за много и много години във всички държави и народи да възтържествува Божия мир, защото Той дойде за всички нас, за да бъдем ние Негови следовници, да живеем в мир, благоденствие и всяко благополучие. За много години, на много е лета. И християните по света отбелязаха Коледа с тържествена меса. Папа Франциск поздрави католиците с настъпването на празника, а хиляди се събраха във Витлеем за сутрешна рождествена молитва. Процесиите за отбелязване на Рождество започнаха с утрешна меса на папа Франциск на площада в Ватикана. Той поздрави католиците по света и насочи вниманието на поклонниците към гладните и нуждаещите се, осъди и продължаващото страдание на децата. Папа Франциск се помоли за жертвите на тероризма по света, за цивилните в Сирия и жителите на Нигерия, Колумбия и Мянмар. Молитвите ми днес са обърнати към хората, заплашени от войни и тежки конфликти, както виждаме в последните години. Време да захвърлим оръжията завинаги. Всички да работим за възстановяването на нормалния живот. Желая мир на тези, които страдат заради икономическите амбиции на малцина, заради алчността и идеологизирането на парите, които ни водят към робство.
На сутрешна рождествена молитва се събраха и стотици в Витлеем. Палестинци, туристи и богомолци от цял свят изслушаха месата, водена от латинският патриарх Пиер Батиста Пизабала. В службата се включи и хор, който изпълни празнични песни пред коледното дръвче на Витлеем. На месата присъства палестинският президент Махмуд Абас. Поздравително послание към гражданите отправи американското президентско семейство Барак и Мишел Обама. Това е последното коледно обращение на Обама след избирането на Доналд Тръмп за държавен глава на Съединените щати. Мишел Обама благодари на всички американци, а също и на военнослужащите, които дори и на празника служат на родината си. Много от нашите военни сега са далеч от дома, а семействата им празнуват без тях. Техните кураж и отдаденост ни позволяват да сме спокойни в празничните дни. Призоваваме ви, отидете при ветераните, при семействата на военните и им окажете подкрепа, покажете уважение. Не само в празничните дни, а през цялата година. Поглеждайки към новата година, нека си обещаем да се посветим на ценностите, които заедно споделяме. И от името на цялото семейство Обама, Мишел, Малия, Саша, Бо и Съни, Белята, както и от мен, честита Коледа на всички! По случай Коледа, британското кралско семейство присъства на празнична меса в английският град Сандингам. Това е първата коледна молитва в последното десетилетие, на която не присъства английската кралица Елизабет. В службата се включиха съпругът и принц Филип, принц Чарлз и съпругата му, както и сина му Хари. Принц Уилям и съпругата му Кейт, заедно с децата им, пък присъстваха на коледна меса в Енгфилд, където също се забеляза отсъствието на кралица Елизабет. Коледа посрещна и топла Австралия. На популярният плаж Бонди Бич в Сидни стотици облякоха бански вместо коледни шапки в празничната сутрин. В коледна премяна бяха и спасителите на плажа, които коментираха, че въпреки празничното настроение, остават на штрек на постовете си, за да гарантират сигурността на плажуващите. Няма по-добро място да посрещнете Коледа от Бонди Бич. Има и местни, и доста туристи, но ние оставаме фокусирани върху работата си, въпреки празничната атмосфера. Доста е странно да сме без пълта, шапки и шалове на Коледа, както и че далеч не е студено. Прекрасно е да си на плажа за Коледа в това специално време, когато почитаме раждането на Исус. На Коледа доброволци продължават да помагат за възстановяването на Хитрино. Повече от две седмици след трагедията десетки хора разчистват улиците и домовете на пострадалите. На Рождество в селото отново дойде и премиерът в оставка Бойко Борисов. Той беше избран за почетен гражданин на Хитрино. Званието се присъжда на Борисов заради изключителния му принос за преодоляване на щетите от бедствието на 10 декември. Тогава влакова цистерна експлоадира и разруши половината село. Премиерът в оставка обявен за почетен гражданин на Хитрино и заради личните му заслуги за помощта, която общината ще получи от държавата и Европейския съюз за възстановяване на щетите. Аз съм спокоен за България, когато на Коледа кой е празник за християните, когато нашия Исус Христос се родил, когато районния мюфтия и дедо владика са заедно тук сред вас. Това е най-ценното, което може да имаме. Казвам го с голяма тревога, защото целият свят се тресе, милиони хора загиват, милиони бягат от това, че не са се разбрали владиката и мюфтията някъде по света и са поставили други ценности над живота и щастието на хората. Коледа всички празнуват, затова ние дойдохме и съм много благодарен на мюфтията, на владиката, защото това е символ към целия народ. Народа се дигна като един, и кой с каквото имаше помогна и си рискуваха живота хората за Хитрино. Аз благодаря на Общинския съвет, на този приятел мой, с който се запознах в един тежък момент. Сега и аз съм от село и Хитрино е село, така че може би почетен селянин. Може да ни направите, сега трябва... Сега трябва да се мъчиме да го направим хитри до град от тук нататък, за да отговаряме на гражданите. Но разбира се, това е чест и благодаря. И това се отнася за всички, които тук си рискуваха живот. Една такава трагедия направи така, че да покаже
добротата на цяла България. Просто не само в първите дни и още днес аз не мога да смогна да отговоря на всички онези, които искат да бъдат част от вашия живот. Да могат да дадат и дори и това, което го нямат, за да може усмивката в вас и вашите семейства да се върне. Днешният празничен ден не мина и без лоша новина. Самолет Ту-154 на Руското военно министерство с 92 души на борда се разби в Черно море. Няма оцелели. 26 декември е обявен за ден на траур в Русия. Машината е изчезнала от радарите минути след излитането си от летището в град Адлер край Сочи. В самолета пътували 62 артисти от руския военен музикален ансамбъл, журналисти и 8 членен екипаж. Машината е трябвало да кацне в Латакия, Сирия. Музикантите са пътували за празничен концерт пред руските военно-космически сили в авиобазата Хмеймим. Самолетът е паднал в Черно море на 5 км от брега на дълбочина 50-100 метра в близост до Анапа. Отломки от машината са се разпилели на 1,5 км по протежение на крайбрежието. Президентът на Русия Владимир Путин изрази дълбоки съболезнования на близките на загиналите и възложи на премиера Дмитрий Медведев да сформира и оглави Държавна комисия по разследването на причините за инцидента. Към момента версиите за трагедията са две – техническа неизправност и грешка в пилотирането. Възможността за атентат се изключва напълно, категорични са експертите от Руското военно министерство. Земетресение с магнитуд 7,6 удари южно Чили близо до границата с Боливия. Няма данни за пострадали и сериозни разрушения. Епицентърът на труса е бил на 150 км източно от град Икики на дълбочина 34 км. Първоначално беше издадено предупреждение за цунами. Организирана беше и евакуация на хората в района на Лос Лагос. Впоследствие предупреждението за приливна вълна беше отменено. Националният спешен център на Чили продължава да следи ситуацията. А във Филипините евакуираха стотици хиляди хора заради тайфуна Ноктен. Стихията удари остров Катандуанес в 18.30 часа местно време. Ветровете достигат 255 км в час, а вълните по крайбрежието 2 метра. Пристанищата са затворени. До момента 100 000 души са евакуирани от застрашени райони. Очакват се големи наводнения и образуването на свлачища. Към момента няма данни за жертви и разрушения. Бедствието обаче може да засегне близо 42 милиона души. И отново към коледната тема. По традиция на 25 декември домовете на българите се посещават от коледари. Песни за здраве и берекет огласиха още в ранни зори къщите на хората в софийското село Волуяк. Най-сърцати и гласовити бяха най-малките коледари. С тях беше и екипът на Канал 3. Над 20 коледари към читалището на Волуяк всяка година навестяват домовете на хората от селото. В последните 6 години водач на групата е Светослав, който днес въведе в обичаите и най-малките коледарчета. Съм главен коледар. От колко години? От 6 години. Как разбра, че може да се занимаваш с нещо такова на Коледа и защо реши да се включиш? Ами тук от читалището и сме понеже танцуваме народни танци. И се организираме всяка година. Поддържаме традициите и за да спазваме обичаите. Обикаляме по къщите и пееме за здрави берекет. Обиколката на коледарите започна от църквата на селото, където те запалиха свещ и получиха благословията на свещеника. След това младите момчета тръгнаха по домовете на съседите си с наричания за по-добра и плодородна година и песните «Бог се роди Коледо» и «Ясен бор се зеленее». Традиционният български фолклорен обичай коледуване датира от много години. В някои области той започва още от нощта на бъдни вечер, като първо се изпява песен за най-възрастният от къщата, който посреща коледарите. Стопаните пък черпят младежите и им отвръщат с добри пожелания, даряват ги с геврещата и други гозби, приготвени от домакинята на дома. Деца рисуват благотворително за деца. Инициативата е на Heroes Wanted и има за цел да подпомогне деца в нужда, за които коледните празници не са толкова радостни, шарени и топли.
Кампанията стартира в средата на ноември и целта й беше деца без ограничения във възрастта да нарисуват поздравителни картички с цел да помогнат на други деца, настанени в центрове от семейен тип, да посрещнат Коледа със семействата си. Идеята е, че в тези домове за сираци, там сираци почти няма. Там има деца, които имат живи родители, имат семейство, но за съжаление тяхното семейство няма възможност, финансовата възможност да организира посрещането на Коледа заедно. Ние искаме да помогнем на тези деца, като организираме транспорта до родното място, до семейството и това е за по-големите, разбира се, които могат да пътуват. За по-малките сме предвидили малки подаръци, които да несат допълнителна топлина, когато посрещат Коледа в дома, където се настанени. Усмивката на детето, което получава подарък или прави нещо и ти помагаш то да бъде щастливо и да се усмихва по-често, е нашия мотив. Това е нещо, което ни кара да се раздаваме и да го правим това нещо благотворително. Сдружението Heroes Wanted са 7 души, като те предпочитат да не се популяризират имената им, затова всеки от тях е с име на супергерой. Не искаме да се афишираме като физически лица. Да. Всеки от нас има герой. Някакъв герой, който си избрал и той се олицетворява с него. Аз съм Батман. Най-малкият участник в рисуването на картички е на 2 години. Има и по-големи деца на 16-17 години, които се включиха към кампанията. Подозирам, че много майки също са участвали, са помагали на своите деца да рисуват тези картички. Всеки, който има желание да помогне на повече деца да посрещнат празниците у дома, може да го направи като закупи и изпрати коледна картичка по електронен път. А над 11 000 български деца изпратиха послание до своя любим дядо Коледа, а той, разбира се, отговори на всички. И тази година български пощи се погрижиха посланията да стигнат до Лапландия. За учудване на всички обаче, повечето мълчугани не искат подаръци. Какво пишат на добрия старец, прочит на техните желания в навечерието на Коледа, направиха Ива Милорадова и Валентин Едрев. Кукли, патета, коли и роботи. Оказа се, че всичко това е оживелица. Най-малките вече не искат от дядо Коледа мечтаните играчки. Най-често те му пишат просто, за да му кажат колко много го обичат. Желанието да общуваш с една добра сила, както и да я наречеш, в случая дядо Коледа, е много силно и у малки, и у големи. Значи те се обясняват в любов на дядо Коледа. Ти си най-добрата историческа личност. Ти си като мой истински дядо. Моля ти се, кажи на мама. Аз вярвам тебе, обичам те, аз съм твой приятел, ала да се снимаме, не мога да ви изброя колко обяснения в любов към дядо Коледа. Желанията много са намалели в сравнение с началния период. Тогава имаше примерно дядо Коледа, аз искам и отдолу 32 точки. Имаше една такава госпожица, запомнила съм. Сега децата стават все по-скромни. Те много добре усещат какво се случва в нашия свят и са като едни точно като коледни камбанки. Те реагират на всичко в света. На мира, на войната, на болните деца, на бедствията. Имаше едно предложение, дядо Коледа да няма болести. Нека лекарите станат художници и музиканти. Отговорите на дядо Коледа вече пътуват към всички деца. Вече и много възрастни пращат своите желания на дядото с червения костюм. В края на годината символични награди ще получат тези, подготвили най-красивите и интересни послания до белобрадия старец. Последните години скачат по 2-3 хиляди все повече писмата всяка година. А може ли да кажем като бройка колко сте получили тази година, гордо? Ами ако съдя по данните от екипа на дядо Коледа за написаните отговори, над 11 хиляди. За инициативата си да съдейства на белобрадия старец в общуването му с децата, български пощи са отличени за добри практики в Европа. Това, което кара работещите в пощите да поддържат магията на Коледа обаче, е простичкото и по-детски чисто. Обичам те, дядо Коледа, в края на всяко едно от хилядите писма.
Това беше по-важното в първия ден на Коледа, а утре тя се очертава да бъде и бяла. Подробности за времето ще научите от прогнозата сега, а след това вижте спортните новини с водещ Мартин Гошев. Желая ви прекрасна празнична нощ, дами и господа! Във втория ден на Коледа ще бъде облачно в почти цялата страна, с изключение на Източна България. На запад ще има превалявания от сняг, които около обяд ще спират, докато в планинските райони ще продължи да превалява и през останалата част от деня. Вятърът временно ще отслабне и ще бъде доумерен от север-северозапад. Максималните температури ще бъдат предимно между 3 и 8 градуса. Във вторник затоплянето ще продължи и градусите ще достигат цели 9-10. Още в сряда обаче рязко ще застудее и отново ще завали сняг. Преваляванията ще продължат поне до петък, когато температурите ще са от минус 5 до минус 1 градуса.